Брашното се смесва с пудрата захар и настърганата лимонова кора. Добавя се маслото и сместа се смива в блендер, докато стане на трохи. Прибавя се жълтъка и се разбива отново. Тестото се оформя на топка, увива се в прозрачно фолио и се прибира за 1 час в хладилник. След това се разточва върху набрашнен плод. Разпределя се в формички за тарталети с махащо се дъно и се оставя в хладилник за 15 минути. Върху тестото се слага хартия за печене. Отгоре се сипва морска сол и се пече 15 минути в загрята на 180 градуса фурна. Хартията със солта се отстранява. Пече се още 5 минути и се охлажда. Бадемите се смиват със захарта. Маслото се разбива до побеляване и едно по едно при постоянно разбиване се добавят яйцата. Сипват се смелените със захарта бадеми и брашното и се разбърква. Основите на тарталетите се мажат с конфитюра. Отгоре се разпределят бадемовата смес и разполовени смокини с разреза надолу. Поръсват се с захар и се пекат около 30 минути в загрята на 150 градуса фурна. Готовите тарталети се охлаждат. Поръсват се с пудра захар и се поднасят.